Здравейте! Започва граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев. От 3 години насам в София и не само изправена пред един задълбочаващ се екологичен проблем. Вече 20 години един смъртоносен за фотосинтезата хищник унищожава столичните кестени. Необходими си драстични мерки. В противен случай 40-50 годишни дървета, които са и символи на София, могат да бъдат напълно унищожени. Днешното ни издание е посветено на мисия Кестен. А в студиото е Веселин Цветанов от едноименият проект. Добре, Веселин. Да ни разкажеш малко повече, може би, за мисия Кестен, защото някои хора ще кажат, нали, всичко е цъфнало и вързало, точно с кестените да се занимаваме. Но защо точно проблем с този проблем решихте да се захванете? Ами, защото проблемът е интересен. Според нас проблема може да предизвика общественото внимание. Кестените са и символа на София. Кестените са важни не само като символ на София, те са важни дървета, защото тяхната способност да поддържат микроклимата в града създава едни по-добри условия въобще и за нас да живеем в този град. Но наистина най-важното според нас е това, че проблема е такъв, че може да предизвика обществения интерес. Тоест, чрез представянето на проблема, начините за неговото решение, ние се надяваме да стигаме до колкото се може повече хора и по този начин да, по някакъв начин да предизвикаме тяхното съзнание, както за този, така и за други проблеми на нашите градове, не само екологични, въобще е свързани с средата в тях. Вие работите изцяло на доброволен принцип. Защо решихте да се включиш? Защо реши да се включиш и кога? Истината е, че в момента сме подкрепени финансово от програмата за подкрепа на неправителствени организации на Европейското икономическо пространство. В самото начало... Но какво означава, извинявай, че да прекъсна, какво означава подкрепени? Тоест ще взимате заплата за това, което имаш? Да. Финансирани сме. Както за нашите конкретни акции, за материалите, които са ни необходими, за да изпълняваме акциите, така също и за нашата работа по проекта. В началото, когато започнахме тази инициатива, тя започна като една малка реакция на предишната инициатива на списание 8 да спасим в суматохата кестените. Ние започнахме като такава само в нашия квартал. Събирахме се с съседи, събирахме листата през есента. Тази пролет слагахме капани. Лека по лека обаче ни дойдоха няколко интересни идеи. И най-накрая решихме да се опитаме да напишем проект, да кандидатстваме и ето че... Колко струва един такъв проект? Колко струва една такава акция, да наречем? Една мисия? Нашата мисия е така малко по-специална. Извинявай, че пак ще прекъсвам. Убеден съм, че не го правите заради парите. Значи в началото... Защото аз също съм гледал за тази акция още отпреди, тя може би 2010-та започна. Аз се запознах 2011-та с нея. И тогава на много доброволен принцип хората го правиха. Виждам, че пак е така. Всъщност това, че работите по проект, да, по някакъв начин не ви... Всъщност проектът ни помага, както казах, за това да си набавим материали. За това да координираме целият процес, защото включваме в изпълнението на дейностите ни, включваме училища и за това да разработим едно специално приложение, с което събираме пространствени данни за дърветата в София, за кестените в София. Всъщност това са нещата, които са финансирани. Ако трябва да отговоря на въпроса колко струва един такъв проект, мога да отговоря колко струва нашия проект. Не си длъжен да го кажеш, само не, при собствено твое желание, разбира се. Одобреното ни финансиране е за около 15 000 евро. Като освен това финансиране, което получаваме ние от програмата, ние влагаме и така наречения собствен принос. Формата, за какъв период? За една година. Като основно разходите са насочени най-вече към разработването на приложението. Защото това е една сериозна работа от екип от специалисти. Виждаме капаните в момента на екран, част от дърветата. Този проблем само в България или го има и в Европа? Този проблем е, бих казал, глобален. Среща се листоминиращия молец от Турция до Норвегия и от Испания до Русия. В цяла Европа е разпространен. Неговото разпространение е страшно бързо. За първи път е забелязан край Охрид, след което много бързо се разпространява в цяла Европа.
Ние говорихме в предварителния разговор с теб, че някъде около 80, от началото на 80-те години, 84-та година е забелязан около Охрид. И това коментирахме, че той доста добре мигрира този молец, всъщност, защото климатичните условия в Норвегия, примерно, са доста по-различни от тези в Турция. Да, това е много интересно. Всъщност, молецът успява да се развива достатъчно добре в по-студени и по-влажни климати, в по-топли и по-сухи климати. Мигрира страшно бързо, някъде с около 70-80 км на година може да се разпространява. И единственото устойчиво при него всъщност е това, че той напада само конския кестен, бялоцъфтящия конски кестен. Добре, ако се бяха взели мерки по-рано, това щеше ли да помогне да не се стига до тази ситуация в момента? Имаш ли представа? Да. Въпросът е доста труден. Не знам, не бих могъл да преценя, но по принцип науката забелязва такива явления в момента, в който вече те се случили, те се проявили. Тоест, много трудно ми се вярва, че можеше това да бъде предотвратено. А метода на борба срещу този молец, за който ще говорим и след малко по-подробно, има ли разлика в самите методи между България, примерно, или Турция, Норвегия, Испания? Тоест, или метода е един и същ? В общи линии методите са няколко и са едни и същи. Основният метод и така най-лесният и най-природосъобразният, ако можем да го наречем по този начин, е това на есен кестеновите листа да бъдат събирани, да бъдат заравени, да бъдат компостирани, т.е. да гният или да бъдат изгарени. Защото какавидите на молеца всъщност зимуват в листната шума, която е окапала от дърветата. По този начин му се спира развитието и се предотвратява развитието на нови поколения на пролет. Другите сполучливи методи са да се вкарват или да се привличат някакви естествени врагове на молеца. Най-популярният такъв враг е синигера. Ще говорим малко по-късно за молеца. Направили сме си цяла графа за него, тъй като е много интересна ситуацията. Но интересното ми беше Столична община. Те какво правят? Помагат ли ви? Защото, доколкото разбрах, сте направили картотека. Т.е. започвате да правите част от проекта и картотека на част от парковете в София. И ставаше въпроси за София. Столична община дали ви помагат? Столична община ни помага дотолкова, доколкото ние няма как всъщност да работим без тях. Защото, както казах, проблема е глобален и неговото разрешаване би трябвало да ангажира много институции и много широко гражданско участие. Мога да дам пример за начините, по които ни помагаха Столична община през миналата година, когато това беше все още само една малка квартална акция. Ние събирахме листата, обаждахме им се на тях, всъщност на район Слатина, на служителите по озеленяване и екология в район Слатина, и те ни помагаха с извозването на листата. Изпращаха фирма, която събираше листата, и по този начин всъщност ни подкрепиха. А сега имате ли конкретна помощ от Столична община, не от по-малките общини конкретно? Те част са от този проект? Все още нямаме конкретна помощ, но това е част и от нашия проект. Ние търсиме правилните стъпки, за да влезем в контакт с тях първо по официален ред, след това впоследствие и да работим заедно, защото нашето виждане, нашето разбиране е, че картотеката, която подготвим, която ще бъде, казвам преди всичко, едно показно, т.е. един пример за това как може да бъде изработена тази картотека на дърветата, тя ще бъде полезна след това за управление на тези зелени площи. Т.е. при всички положения тази информация ще бъде най-полезна на институциите на Столична община, за да могат да работят с дърветата. Защо са толкова важни кестените за София? Защото темата е наистина така, доста екологична, но защо са толкова важни? Мисля, че има две измерения. От една страна това е символното измерение на дървото. Преди години в казармата на войниците от София са им казвали кестени. Най-малкото заради това, нали, не е неизвестен факт. Другото, което е, кестеновите дървета в София са страшно много. В годините, в които са се изграждали по-големите паркове в близост до центъра и доста от алейната растителност в града,
Това са годините в края на 19-ти, началото на 20-ти век, ако говоря, нали, говоря за центъра. Под много силното влияние на всъщност австрийския пример за паркоустройство и градоустройство са засажени такива кестенови дървета. Има ли някаква бройка, ориентировъчно колко кестен има в София? Много е трудно да се каже. Много е трудно, никой, аз така никой не знае, но... никой не знае, много са. Със сигурност са много. Може би става дума за над 10 000 дървета. А централизирано ли са засаждани тези дървета, тъй като ти разказа от как са засаждани? Или просто е било на доброволен принцип? Според мен, в годините, в които са засаждани тези дървета, за които ние говорим в момента, те са засажени планирано. Засажени са планирано в градини и в паркове и са засажени планирано и по улиците. Интересен пример, например, интересен обратен пример е паркът на Военна академия, защото там дърветата са засаждани от бивши курсанти в академията, които след това са заминали в чужбина и всеки от тях е носил по едно дърво от мястото, където е бил. Като има засадени и кестенови дървета в парка. Немалко. Нашите редакторки са подготвили един много интересен въпрос. А кестените в банки? По булевард банки имаш ли представа защо изсъхват кестените? Този проблем мисля, че го имат кестените не само в банки, ами и по много други софийски улици. Това е едно комплексно въздействие на няколко фактора, които отслабват техния организъм. От една страна, листоминиращия амулет съсипва тяхната листна маса, пречи им да фотосинтезират. В последствие, през летните месеци, засушаванията също нанасят своите щети. Кореновата система на тези дървета е доста чувствителна и тя страда особено страда и от засоляването на почвата, което се предизвиква обикновено от хвърлянето на луга през зимните месеци за чистенето на улиците. И сега да се върнем на темата за листоминиращият молец. Каква е битката с този молец? Да разкажем на нашите зрители как протича една спасителна акция, примерно, за... Какво се слага, какво се прави? Видяхме и висящи бутилки от дърветата в материала преди малко. Да. Както казах, най-важният и най-лесният метод е на есен просто да бъде събирана листната маса. Да бъде събирана, да бъде изгарена, компостирана или да бъде заравена. По този начин се прекъсва биологичният цикъл на молеца. Освен това, други методи могат да бъдат... Въвеждането на естествени врагове, които са хищници, които се хранят с молеца или с неговите ларви. Такива, например, са синигерите. Големия синигер и синия синигер. Виждаме го и в момента на екрана, да. Как изглежда листоминиращият молец. Големият синигер и синият синигер всъщност са наблюдавани да търсят... да търсят специално неговите ларви. Дори в месеците, в които има изобилие на храна, защото те са хищници, хранят се с всякакви мушички и други насекоми, в месеците, в които има изобилие от храна, те като че ли предпочитат да се хранят с ларвите на листоминиращия молец. Затова въвеждането на синигери е един ефективен метод за борба с него, но той може да ограничи до някаква степен неговото разпространение. Трудно може да прекъсне цикъла му на развитие. Ти спомена преди малко, че мутира. Има ли опасност да нападне и други дървета тогава? Има, да. Има. Срещали се единични случаи, в които е наблюдаван не само по бяло цъфтящия и по червено цъфтящия конски кестен. В някои случаи дори е наблюдаван и по кленови дървета. Но това все още наистина са единични случаи. По-скоро науката, нали, не може да ги приеме като вече някаква миграция върху друг организъм приемник. И няма как да не те попитам, тъй като така, от нашия екип сме доста съпричастни с тази тема. Темата за доброволците. Имате ли нужда от доброволци и какво могат да направят те? Как да се обърнат към вас? Как да се свържат с вас? Да, разбира се, имаме нужда от доброволци. Ние предвиждаме и започваме в момента да работим
с няколко столични училища. Тези училища, всъщност и децата от тях, от техните 5 и 6 класове, ще бъдат основните действащи лица в нашите акции. Те най-напред ще събират данни за дърветата с приложението, за което вече споменах, приложението за мобилни устройства. Впоследствие заедно с тях ще чистиме листата на есен. След това ще слагаме къщички и хранилки за пилетата през зимата, а пък напролет ще поставяме така наречените феромонни капани, които привличат и улавят мъжките представители на вида. Всъщност доброволците в момента могат да ни бъдат страшно полезни за работата с децата. С всяко едно от тези училища ние трябва да излезем навън на акция, на открито, в една от определените за това градски градини. И тогава ще имаме нужда от подкрепа от други възрастни хора, които да са заедно с нас, с децата. А защо само училищата? По-малките от детските градини, 4-5 годишните, също ще е доста интересно, предполагам, и за тях и възпитателно. Ако трябва да съм откровен, искахме преди всичко да проверим какъв интерес ще предизвикаме с това, което предлагаме. И ако трябва да съм честен, аз лично съм до някъде изненадан, много приятно изненадан от големия интерес, който предизвикваме. Това ми беше следващия въпрос, дали има интерес към тази акция. Със сигурност, всъщност, във всички училища, в които сме отишли до момента, сме предизвикали по-голям интерес, отколкото очаквахме. Нашите планове бяха да привлечем по една паралелка от всяко училище. Но когато отидем и представим по този начин нашата идея, директорите и учителите, било то по биология или класните на класовете, казват: не, не, не може, трябва да включим всички класове. Това е чудесно. Така че предполагам в бъдеще ще стигнем и до детската градина. Дори може би оттам трябваше да започнем, но... Добре, преди малко споменахме за самото картотекиране на парковете. Има ли все още некът картотекирани паркове в София и колко време ще ви отнеме това? По принцип, законовата уредба и наредбите на Столична община задължават Столична община да изготви така наречения регистър на ценната дървесна растителност на територията на общината. В момента такъв регистър практически няма разработен все още. Предполагам, че основната причина за това е, че той би изисквал един много сериозен инвестиционен ресурс, който общината все още не може да разполага. Но освен този регистър, при реализация на всяко едно инвестиционно намерение и при разработване на всеки един подробен устройствен план на територията на общината, се прави така наречената оценка на ценната дървесна растителност на територията на обекта, за който е заявено инвестиционното намерение. Тоест, едно голямо количество информация вече е налично в структурите на Столична община. Тук, според мен, проблемът по-скоро е не, че информацията няма, а че тя не е обобщена, тя не е подредена по такъв начин, че да може да бъде обработвана, защото всяко едно отделно проектно предложение е в някоя отделна папка и по този начин не може да бъде сглобена една обща картина. А кой трябва да обобщи тази информация? Структурите на Столична община. По принцип, за това отговорната дирекция е дирекция Зелена система на София. Смяташ ли, че... Тоест, ясно, че проблема е голям, но смяташ ли, че трябва да се прехвърли вече към по-горна инстанция? Това е Министерството на екологията. Не бих казал. Защото отговорностите на местната власт са тези, те са дефинирани по закон и всъщност всяка една община трябва да се грижи за дърветата и за екологичния капитал, с който разполага. За това си мисля, че... Мисля си, че решението е както в гражданския сектор, такива акции и такива инициативи, като тази, която ние правим, така и в сътрудничеството между гражданския сектор и представителите на местната власт и нейната администрация в случая. Затова не бих отнесъл този казус, този въпрос до Министерство на екологията, просто защото не вярвам и не мисля, че това е в техните отговорности.
Имаш ли представа, да вземем за пример Испания, колко ресурс отделя за този проблем, да направим един паралел с България? Не, нямам никаква идея. Такива, да. Нямам никаква идея. Имам лични наблюдения на някои места, обаче, например, в Мюнхен ми се случва да прекарвам малко по-дълго време през едно от летата, последните няколко лета. Там проблема е в значително по-малък мащаб. Тоест, очевидно се полагат някакви системни грижи за това да не се разпространява молеца. Каза, че си бил и често по-дълго в Мюнхен. Ти с какво се занимаваш извън този проект? Архитект съм. Архитект си. По професия съм архитект, да. А от къде дойде тази страст към дърветата и към този вид работа? Ами като малък винаги съм бил много любопитен към растенията. До някъде дядо ми, Бог да го прости, ме запали за това. Винаги съм му помагал в неговата работа. Той беше агроном. Впоследствие започнах да се грижа за една малка градина зад моя блок. После започнах да се грижа и за няколко дървета наоколо. И лека по лека интересите ми станаха малко по-широки. Защото започна ми се иска да мога да се грижа и за дърветата в целия квартал. Аз имам щастието да живея в един от най-прекрасните квартали на София, в Яворов, където... Кой квартал е? Яворов. Квартал Яворов. Той е практически продължение на Борисовата градина. Сградите в него са разположени все едно в парк, дори до някъде гора, защото зелените площи са доста неподдържани вече. Но... А кой трябва да поддържа според теб тези зелени площи? Това е един въпрос, който често така, дискутираме и с приятели. Да. Кое има задължението според теб да поддържа тези градинки? Законовата рамка дава всъщност отговор на този въпрос. Да, той казва, че публичните зелени площи трябва да бъдат поддържани от отговорните структури на Столична община, на нейната администрация. Но е по-интересен случай наистина в жилищните квартали, какъвто е конкретния пример. Мисля, че преди да искаме някой друг да се грижи за нещо, което е наше, трябва ние да положим необходимите грижи за него. Единствено това е пътя. Темата ще продължим веднага след новините по Ньюс 7. Продължаваме в студиото на Граждански контрол. Темата днес е мисия Кестен. В студиото е Веселин Цветанов. Говорихме всъщност преди новините, завършихме с темата за градинките пред блоковете и чия грижа трябва да са те. Веселин, чия грижа трябва да са тези градинки? Ти каза, че е разписано в разпоредбите на общината. Да. Но кой всъщност се грижи за тези градинки? Моето лично убеждение е, че всеки един човек трябва да се грижи за окръжаващата го среда, за обикалящото го пространство. Ако ние не се грижим за това, което имаме или това, което е непосредствено около нас, няма как да искаме някой друг да полага необходимите добри грижи за него. Трябва да сме едни добри стопани, дори на това, което не е наше. Така е, но за да привлечеш някой, трябва да дадеш и пример. Примерно, в Словения хората, които гледат цветя на балконите си, имат данъчни облекчения. Не е ли това една така добра идея и за България? Страхотен пример. Страхотен пример, смятам. Страхотен пример. Защото истината е, че за да привлечеш някой към конкретна кауза, винаги трябва да успееш да му покажеш неговия личен интерес в това, което той ще прави. Дали ще получи някаква морална награда за това, че е участвал. Дали ще се чувства по-добре, примерно, когато излезе в тази градинка, която той гледа, поддържа и така нататък. Или ще получи данъчни облекчения. При всички положения това е някакъв такъв един вътрешен мотив, силен мотив, личен мотив, който трябва да се търсят възможности хората да го намират. Не, аз си представям само, ако наистина се въведе такова данъчно облекчение за който и да е град в България,
как наистина улиците ще станат много по-красиви, самите балкони целите в цветя. Да, да, да. Това ще е много, така, доста добра идея. Да се върнем обаче на мисия Кестен, тъй като малко излезнахме от темата с градинките, да се върнем на темата за мисия Кестен. Много, много така готино звучи мисия Кестен. Как протича една спасителна акция? Спасителната акция започва преди всичко с набирането на информация за дърветата, това, което споменах в самото начало. Децата ще разполагат с мобилни устройства, с които ще събират данни за кестените в определената за тях градска градина. Акцията всъщност ще бъде разделена на, да ги наречем така, 4 отделни подакции. След като съберат конкретните данни, това ще се случи в началото на октомври месец с всички училища, които са се включили, в края на октомври ще излезем пак с същите деца и ще събираме шумата на листата. Впоследствие ще продължат нещата през февруари, когато ще слагаме къщички и хранилки за пилетата, а на пролет вече ще слагаме тези феромонни капани, за които говорих. А сега есента за какво е време? В момента какво могат да направят? В момента могат да се събират листата на кестените. В момента могат да се събират листата на кестените, да бъдат заравяни, да бъдат изгарени, ако условията го позволяват. Това е доказано най-ефективният метод за борба. Според теб, успяват ли общинските служби да се включат? Защото аз съм виждал как от общината, хората, които чистят улиците, също събират и шумата, поне да. По централните булеварди в София. Да, по по-големите улици всъщност алейната растителност, нейната шума се събира. Такъв е случай в по-големите градски паркове. Всъщност няма достатъчно ресурс общината да събира шумата в точно тези междуквартални, междублокови пространства в комплексите предимно, където вече, както казах, според мен нещата идват до личната убеденост и мотивировка на всеки един от нас да помага по някакъв начин за решаването на ситуацията. Ами, с личен пример, който даваш, ти в момента чрез екрана и всъщност колко човек е вашия екип? Ами, интересен въпрос, защото ние сме в различни моменти сме различни хора. Ако трябва да кажем за ядрото на идеята и ядрото на екипа, на тези хора, с които започнахме работа още в самото начало, бяхме 4-5 човека. В момента екипът, който изпълнява конкретно този проект, сме 9 души. А пък, освен нас, имаме вече привлечени 10 доброволеца. Освен това, паралелно с нашата мисия, с училищата, ние се опитваме да привлечем още повече хора от нашия квартал. Онзи ден бях направил един мейлинг лист, вече имам още 12 души само в квартала. Това е квартал Яворово в София. Да, точно така. А големите квартали, Младост, Дружба, Люли, Надежда? Ами, истината е, че в момента се опитваме с личните си контакти да привлечем хора. Тоест, популяризирането на инициативата не е чак толкова силно, не се представя чак толкова силно в медийното пространство. И аз продължавам да вярвам, че личният контакт, когато отида при някой и говоря с него, е най-добрият вариант всъщност да го привлека на наша страна, да го включа. Ти в момента имаш този шанс и чрез екрана да. На Ньо 7. Защо не поканите, т.е. и не привлечете и студентите, примерно природо-математическата гимназия, лесотехнически университет? Това са все хора, учащи, които са такава насоченост, да. Въпреки че тук темата не е само за тези, но там са по-специализирани. И това ще е интересно. Примерно един студент си град, също има доста кестени, а пък студентите... Точно така е. Не хаят, да кажем, или може би не са информирани. Точно така е. Мислехме го, дори ние го мислехме в събота се събирахме с повече хора така, от екипа и си говорихме на тази тема. Наистина привличането на студентите, особено тези от Лесотехническия университет,
може би е следващото предизвикателство, което трябва да поемем пред нашата мисия. Това е бъдещето, да. Това е бъдещето. Смяташ ли обаче, примерно в Германия, в някои от провинциите на Германия има глоби от до 150 евро, ако не си почистиш снега или тротуара, или улицата пред твоето жилище, че ако се въведат такива санкции и в България, това ще помогне. Специално и за борбата и с молеца. Защото минахме през добрия пример да отидем там, когато стане задължително, да. Нали, когато има санкции. Аз лично си мисля, че такива мерки те често водят до добър резултат. Но ако трябва да съм честен, бих предпочел да опитаме с стимулите и ако това не стане, тогава да стигнем до там. Сокроте, соглава и после малко. Точно така, да. Накрая кютек. Да. На 5 октомври всъщност, след два дена, стартира и вашата първа акция в първото училище. Разкажи ни малко повече. Имаш ли представа как точно вече предполагам, че имате и да. В кое училище ще бъде? Точно така. На 5 октомври сме планирали, разбира се, ако времето го позволява, да излезем с децата от 19-то СОУ Елин Пелин, които в продължение на вече, мисля, 3 години поддържат тази инициатива и сами се грижат за кестените в техния двор и в техния квартал. Събират плодовете на кестена на есен, продават ги и с парите, които събират от това, купуват феромонните примамки, за да могат да правят капани на пролет. Надяваме се наистина с тях в първата ни акция, която ще бъде по преброяване на дърветата в квартала около училището и в градините на Медицинска академия и по периферията, по булевард Пенчо Славейков и по Георги Софийски на Медицинска академия. Надяваме се с тази акция да предизвикаме още по-голям интерес и работейки с деца, които знаят много добре за проблема, защото в това училище се работи, как да кажа така, целенасочено за популяризирането на проблема и за начините за справяне с него. Надяваме се и в последствие да получим подкрепа от тях, когато отидем и работим и с другите училища, които не са толкова добре запознати. А има ли възможност и други училища да се включат в тази акция на 19-ти? На 5-ти, с 19-то, да. Аз не виждам абсолютно никаква пречка, не само други училища да се включат, ами други хора, други граждани на София, родители евентуално, които биха искали да станат част от инициативата, да дойдат и да се запознаят както с нас, така и с проблема, така и с начините за справяне с него. Ние сме предвидели всъщност да продължим тези акции, както споменах, с една серия от училища. Освен 19-то, ще включим в акциите ни още поне 4 училища в София. Браво. А кои деца, каква е възрастовата граница на децата? От кой клас започвате да ги ангажирате с тези неща? Ние търсим деца от 5 или от 6 клас. В момента преценихме, че това е най-подходящата възраст, защото децата вече на тази възраст не са никак малки. Те са способни дори да работят с гребло, да закачат капан. Тоест, те имат възможност да изпълнят, да видят с ръцете си, да изпълнят дейностите, които са предвидени. В същото време те са получили вече известна подготовка в рамките на един курс, който започва още в трети клас, ако не се лъжа, човекът и природата. Знаят за дърветата достатъчно, за да можем ние да им разкажем и за проблема. Добре. Подкрепиха ви много известни български актьори Стефка Янорова, Камен Доне, Владимир Карамазов, Явор Бахаров, Ани Пападопол, Радина Карджилова, певецът Михаил Бевчев, който се снима под кестените. С какво помагат те? Честно казано, в момента нямаме контакт с повечето от хората, които участваха в тази предходна инициатива да спасим в суматохата кестените. Но доколкото знам от нашите партньори в този проект Списание Остров, които бяха инициатори на тази инициатива, участието на една публична личност, един известен актьор или певец
допринася страшно много за популяризирането на инициативата. Добрият пример от лидерите, така да ги, ако мога така да ги нарека, добрият пример от лидерите в нашето общество е това, което може да запали много повече хора за инициативата. И беше и следващия въпрос, дали такива хора допринасят. Според мен изключително много, да. Искам да ти кажа, че без да сме го обсъдили с екипа, но аз поемам ангажимента от екрана, че ще дойдем да снимаме и първата ви акция в други ден. Би било страхотно. И ще ви подадем ръка и ще се включим в тази акция с каквото можем, защото смятам, че това е много важно. Кажи ми обаче, доколко този проблем е... доколко излиза от рамките на София? Защото преговорихме прекалено много за София. Аз съм на мнението, че колкото е деклиширано, София не е България, но какво правим извън София? Проблема го има навсякъде, във всички български градове. Както казах, не само във всички български градове, в почти всички европейски градове. И не само в градовете, което е страшно. По принцип, това е много интересно. Кестена е балкански ендемит. Тоест, естествени кестенови гори се срещат само на Балканския полуостров. В северна Гърция и в северо-източна България. Което означава, че този проблем го има и в тези гори. Тоест, проблема е с един много сериозен мащаб. Да, аз искрено се надявам и чрез нашия екран и предаване и вашата активност да запалим и повече така, да се създаде една такава мрежа от училища, които даже би било чудесно, ако това залегне в учебната програма на всяко едно училище, тъй като аз сега като замислен, почти няма училище в училищен двор, в който да няма поне един кестен или няколко кестена посадени. Да. Или в периферията около училището. Получихме едно много интересно съобщение от запален човек от Варна, който ни попита: във Варна няма ли да има мисия кестен? Ние му отговорихме: да, ще има. Опитайте да се организирате няколко човека. Ние дори сме готови да отидем там и да помогнем с каквото можем. Въпрос наистина на отдаденост и на желание, според мен. Правихте ли опит за контакт с Министерството на образованието, с който да им го предложите като една акция на... Със сигурност, може би, няма да стане тази година, но поне за следващата година да бъде заложено в учебния план. Не сме правили контакт с Министерството на образованието. Ще бъде доста интерес, според мен. Да, не сме правили с Министерството на образованието контакт. Дори не сме си контактували с регионалния инспекторат по образование, което обаче е нещо, което трябва да направим задължително. И как да кажа, наистина в процеса на работа се отварят нови хоризонти за това, което можем да направим. Така че мисля, че може би след няколко месеца следващата стъпка наистина ще бъде точно това. Да отидем да си говорим с Министерството на образованието, да помислим как може този въпрос, както и други като него, не само той, да влезе и да потърси своето решение в българското училище. Да видим сега рекламите по Нио 7 и след това продължаваме в студиото. Продължаваме в студиото на Граждански контрол. Темата е мисия Кестен. Веселин Цветанов е при нас. Спасителните акции и мисии, които правите вече трета година, колко дървета спасиха? Интересен въпрос. По време на кампанията от 2010 и 2011 година се поставяха капани и се събираха листата на, мисля, малко над 150 дървета в Борисовата градина по Централната алея. Но според мен това, което е по-важното в случая, е примерът за това как можем да работим с такива проблеми. Най-ценното всъщност е
това, че други хора научават за проблема, научават за начините, по които могат да се справят с него и по някакъв начин биват въвлечени. Аз лично не знаех за този проблем преди да разбера от предходната акция, която беше да спасим суматохата Кестените. Да бъда честен с теб, аз също се запознах с този проблем тогава. И ми беше много интересно. Първо се чудих много какви са тези бутилки, които висят от дървезата, или това е някаква такава художествена измислица или нещо. Много се чудих. Впоследствие се поразрових в интернет и разбрах. Но заглухна в последните години, половина-две, тази акция заглухна. Искрено се радвам, че вие възстановихте. Кажи ми обаче, убеден съм, че много хора ще се питат. Не може ли да се въведе някакъв вид пръскане с препарат, който да убива този молец и така да спасим по-бързо кестените? Да, това е един от възможните начини за борба с молеца. При него обаче съществуват известни проблеми. В повечето случаи тези препарати, които могат да се използват, те няма да влияят само върху развитието на молеца. Те ще влияят и върху развитието на други насекоми, най-вероятно. Тоест, този подход е доста трудно приложим, например, за паркове. В парковете, където все пак има някаква екосистема, пчелички, мушички, бръмбърчета, които също могат да пострадат при пръскането с такъв препарат. Той обаче, като че ли, е малко по-подходящ за алейната растителност, където имаме дървета по големите софийски булеварди, но това трябва да се прави много внимателно и трябва много подходящо да се избира конкретния препарат. Аз лично не съм специалист, не бих могъл да кажа нищо в тази посока. Но е възможно, да. А някаква вид санитарна сеч, може би, ако се наложи, но всъщност... Не, то, това няма как да помогне. Няма как да помогне, защото те битуват вътре в листата. Те са в листата, да, и всъщност единствения начин, нали, със сеч, който може да се ограничи разпространението му, отсичането на дървото, което е нещо, което не искаме. Понеже ни остава доста малко вече до края на предаването, кажи ми как могат хората да се свържат с вас и къде да ви намерят, защото това е... Хората могат да се свържат с нас, като ни потърсят на нашия уебсайт, който е kesteni.bg. Могат също така да ни потърсят в Facebook. Имаме страница, която се казва Mission Chestnut. И също така вече могат да си изтеглят приложението за мобилни устройства. Направили сме такова за Android и за... Може да бъде издърпано или от App Store, или от Google Play. Приложението също се казва Mission Chestnut. Весели, много ти благодаря. Аз също много благодаря за гостуването днес. Мисля, че дадахме така, да, доста сериозна, един сериозен поглед върху проблема с кестените. Екипът на граждански контрол ще бъде част от тази мисия. Поемам лично ангажимента и ще отразиме и вашите акции. Ще ги заснем и след това ще ги прожектираме на нашите зрители, за да могат да видят как децата и как младите хора всъщност се борят за екологичната среда. Страхотна подкрепа. Много благодаря. Аз също много благодаря. Вие бяхте с граждански контрол. Утре продължаваме.